Отново сте с предаването След звънеца на телевизия Черно море. Аз съм Георги Евтимов. До края на предаването остават още две рубрики. Нека ги видим. Следва рубриката на Учителя с любов, в която ще ви представим двама от обичаните преподаватели на тази гимназия. Какво трябва да знаем за вас? Казвам се Миглена Бежанова, учител по професионална подготовка. С 28 години стаж съм. Мечтата ми е сбъдната. Като малка имах желание точно учителка да стана. И се опитвам всичко възможно, което мога да дам на учениците, като талант, който имам, да им бъда както учител, така и приятел. И във всеки един момент да мога да съм в помощ, когато им възникне някакъв проблем. С какво им помагате най-често? Обикновено това са лични проблеми, а също така помагам им в професионалната подготовка. Скиците, които примерно те са нарисували дрехте, след това те да могат да ги претворят в дадените изделия, които са творили. А споделяте ли на своите ученици така, както те на вас? Да. Но все пак трябва да има някаква граница между учител и ученик. Обикновено гледаме да не я прекрачваме. Но доста често ми казва, че съм като втора тяхна майка. А какво би могло да се случи, ако се прекрачи тази граница? Тогава съответно допълнително разговарям с ученика, както може да се наложи и с родител да се разговаря и се вземат съответните санкции, които са. Как се насочихте точно към тази специалност, към тази работа? Значи аз като бях малка, това ми беше мечтата. На куклите се шиех дрехи и даже бях взела два плата на майка ми и бях ги отрязала да им шия рокли. Съответно очаквах да ми се скара, но в последствие тя остана просто очарована. Просто това вероятно ми е в гена. Има ли други хора, които се занимавали с обработка на текстил във вашето семейство? Не. Баща ми беше дърводелец, а майка ми беше продавачка. Вие просто имате вроден талант. Да. Кога открихте, че искате да преподавате? Аз още като малка имах желание да стана учителка. Просто много харесвах учителката си в детската градина и това им беше мечтата. Впоследствие разбрах, че мога да добих увереност, че мога да преподавам това, което съм научила и да им го предам с абсолютно изцяло моя отдаденост. Даже ми до вчера. Ние шихме за състезанието и помагах на учениците да обяснявам как да скорят, как да направят пробите, да моделират и да изработят изделието. А кое ви мотивира? Мотивираме успехите, които получават учениците. Както миналата година, за мен това е голяма гордост. На състезанието по професиите спечелиха златен медал. И за мен това е просто голяма гордост, върха на престиж. Както и за училището, така и за мен. Това, че съм си свършила добре работата. А вие щастлив човек ли сте? Да, надявам се. Благодарение на учениците, които защитават това, което сме им преподали, един учител винаги ще е най-щастлив, когато е дал всичко възможно от себе си и накрая види реализацията на тези ученици, дали примерно са отворили атиле и са направили примерно някакви примерно състезания. Достигнали са върха в своята кариера. За мен това е просто щастието, което съм постигнала в максимум. Четете ли книги? Да. Какви? Значи и техническа литература, както също така художествена литература, а отделно и с помощта на интернет използвам най-новите тенденции, но най-вече към руската, защото ние сме повечето рускоговорящи. Кое предпочитате, да ходите на кино или на театър? Предпочитам да ходя на театър. Кое ви
Кое е това, което ви дава повече от киното? Ами, актьорите. Когато почне представлението и атмосферата, която се създава, е съвсем различна и не може по никакъв начин да се сравни с това, което ще го видя на кино. А любима постановка? Търчов гледах. В момент се намираме в шивашкия цех на гимназията. Какво трябва да знаем за това, което вършат учениците ви зад вас? Ами да видим. Това са ученици от 10 клас. Те в момента получават базовите си умения. В момента някои шият панталони, а други корят в момента блузи. А тези, които са свършили, примерно им се отдава повече, в момента корят джемпари. Също така имат желание тези ученици всеки четвъртък остават по програма Успех, изработваме играчки и канзаши, това са украси за коса, примерно, или брошки за малки деца или примерно за възрастни, с което си разнообразяват свободното време. Нека да видим! Кола и в момента трепосват, за да изминат лицевия шеф на колана. Оборудването ми, с което е едно от най-съвременните по европейска програма е, сама режи конците, автоматична е. От тази страна в момента коят лоза, тук е джемпър. Знам, че сте една от любимите преподавателки в професионалната гимназия по моден дизайн и текстил, но не знам нищо друго за вас. Бихте ли не се представили? Казвам се Майя Петрова. Работя тук от 3 години. Преподавам история и география на всички класове, от 8 до 12. И съм горд класен ръководител на 12-я клас. Харесва ми изключително много. Работила съм и на други места. Имам много стаж и попаднах на най-доброто място. Тоест, гимназия, която е спокойно, приятно за работене, цари красота, спокойствие и виждам блясъкът в очите. И желание да постигнат много неща. А горда ли сте за вашите абитуриенти? Изключително много. Остават ни няколко дни до края на годината. Изпитвам тъга, че ще се разделя, но в същото време се радвам, че вече няма да бъда тяхната лоша учителка, ще бъда техния приятел. Те ме накараха да чувствам много различни емоции. Не съм за първи път класна, но имам специално отношение към този клас, защото срещнах много добри деца, много амбициозни и с много различни характери и ме кара да се чувствам горда. Моите деца носят награди на училището и представят добре нашата гимназия сега. Споделете някои от техните награди. Вече се запознахте с Руслан. Той няма пропуск. Винаги в информационни технологии са най-добрите. В момента отбора на състезанието в Пловдив по моден дизайн е от моя клас. Много добри моделиери са. Рисуват прекрасно. Ходила съм на награждаване на рисунки в Радио Варна. И ни кара да се чувстваме горди. А вие каква ученичка бяхте? О, да, старателна, естествено. Максималист, лидер. Давах всичко от себе си и може би и с мен са се гордяли, предполагам. А каква зодия сте? Телец. Отговаряте ли на зодията си? Абсолютно, да. Тоест, кибретлия съм, емоционална съм, в същото време прощавам, материалистка съм, чревоугодник. Какво друго за телец? А с едни рога напред другите ли сте? А винаги, да. Винаги, с блясъкът в очите. Какво ви мотивира не само в професионален, а и в личен план за развитие?
Ами, имам много мечти, повече отколкото мога да осъществя. Имам добри приятели, прекрасно семейство и стремя се към целите си винаги и харесвам професията си. Тя е моето призвание. Да си учител е призвание и не е само работа. Не е само работа. Учители сме, особено класните ръководители, сме класни ръководители 24 часа на денонощието. Споделете ли вашата детска мечта? О, аз исках да ставам стюардеса. На всичкото отгоре пораснах достатъчно, но имам проблем с усвояването на езиците. И затова реших, че трябва да работя нещо в движение. Мечтах да работя и пощальон, но реших, че пък трябва да съм образована. Затова харесвах историята, кандидатствах в университета, приехаме и всъщност започнах като учител твърде млада, защото се прехвърлих да уча задочно и трябваше да работя. И общо взето бях послушно дете, това беше желанието на родителите ми, да бъда учител. А вашето желание, реално, когато осъзнахте, че сте пораснали, че сте преоткрили вече света, какво стана? Първите години в моето учителство не бяха никак лесни. Напротив, стрес, шум, отговорността, която трябва да поеме един учител, отначало ме демотивираха, но след това се превърнах в един Дон Кихот. Борих се с вятър, не мен си, вярвах в целите си, в убежденията си, вярвах в себе си, в децата, поддържах добър контакт с родителите и най-интересното е, че постигах резултати, което ми харесваше и съответно ме правеше доволно от това, което работя. Човек трябва да харесва професията, защото това е една трета от живота му. И ако не го прави, тогава една трета от живота му се обезсмисля. А вие като историк, какво бихте казали за прекалено многото бели петна в познатата ни история? Това е работата на историците, ние да ги открием. Може би не бели петна, а неправилно тълкование. Българската история е добре проучена и съответно неправилното тълкование обърква както учителите, така и учениците, но основната ни цел е да ги възпитаваме, да обичат родината си, миналото си, да се гордеят като нация. Часовете по история всъщност трябва да изградим личността и самочувствието за българин и това трябва да го направим именно с добрите части от българската история, а от лошите да се получим. Учениците харесват историята. Хубаво е да им се предостави максимално интересно, да се онагледи, да се покаже каква велика нация сме били и ако го постигнем, значи сме направили всичко. Когато знаят какво се е случило на съответният исторически празник, това означава, че ние сме си свършили работата. Как коментирате българските хроники на Стефан Цанев? Когато ги прочете историк, който е запознат добре подробно с историята, са шокиращи. Ако ги прочете подрастващ ученик средношколец, са им интересни. Някои от нещата са преекспонирани и ние историците можем да ги оспорим, но смятам, че всеки трябва да ги прочете, за да се направи равносметка и всеки сам за себе си да прецени кое е вярното. А българите знаят ли историята си? За съжаление, не. Тоест, опитват се, имат грешна представа за тях и като всеки общо образователните предмети ще се оплачат, че часовете са недостатъчни, но това, което всъщност им предоставяме ние като учители, би трябвало да покаже максимум знание, остава от тяхна страна. Какво е актуално за един преподавател по история в днешно време? Актуалното е да го представиш по този начин без коментар, за да не обидиш нито един етнос и да не обидиш нито една политика. Доколко е възможно, никой не може да го направи. Актуалното е да ги накараш да обичат историята, дори и не само за България, а и световната история.
Националист ли сте? О, да, аз, да. Може би ми пречи. Доколко е вярна българската история според вас? Вярна е. ЮНЕСКО са ни обявили за една от най-старите европейски нации. Така че би трябвало да е правдоподобно. Потърсвайки назад, ще видим, че имаме много общо с траките, което е 2000 години преди Христа. А как можем да развием и запазим обичта на българите към България? Стара България, нова България. Нещо, което се развива, но и едновременно опада. Чрез популяризиране. Изложбата. Тракийското съкровище е в Лувъра. Никой не е виждал такова нещо. Една добра кампания, която може не е много скъпа, чрез интернет, за това какви сме били. И нека да е повече унагледено и в самите часове, и в живота. Имат достатъчно телевизионни предавания, които я показват българската история. И за финал на нашия разговор, какво бихте казали на своите ученици? Много неща. Колко трябва да съм кратка? Нека се вместим в 1-2 минути. Ами, че ми е приятно да съм тук, че се чувствам добре заедно с тях, че те са всъщност моята среда за работа, пожелавам им успехи, на моя клас им желая най-хубавия живот, който им предстои. Пожелавам им много награди да се реализират в живота и че са попаднали на най-хубавото място. Там, където цари спокойствие, красота и хората под дрехите посрещат. В рубриката Висящ въпрос сме избрали поговорката под дрехите посрещат, по ума изпращат. Това не е случайно. Нека видим отговорите. Какво мислиш за поговорката под дрехите посрещат, по ума изпращат? Ами, че винаги първото мнение, първото впечатление от значение е, че не винаги трябва да гледаме опаковката, съдържанието. Те не напразно са казали, че по ума изпращат. А ти така ли правиш? Смятам, да. Ти как ще коментираш тази поговорка? Аз мисля, че не е правилно да е така. В смисъл, има доста хора, които нямат възможност да се облекат прилично, нали, добре изглеждащи, а всъщност са много по-умни от тия останалите. Това не означава обаче, че това, че нямаш пари да си позволиш нещо, не означава, че не можеш да изглеждаш добре. Не си ли съгласен с мен? Така е, да, но много хора мислят, че като не си облечен добре, значи отвътре не си човек един вид, не знам точно как да се изразя. А такива в кавички хора могат ли да бъдат наречени хора? Не, за мен не. Какво мислиш за тази поговорка? Мисля, че трябва човека да се изпраща по ума, не по дрехите, според мене. Така мисля. А ти така правиш ли? Да. Какво трябва да правят хората? Да се стремят повече да се развиват визуално, да се обличат по-добре, да дават повече време на дрехите си, дори повече пари, или да отделят повече време на личностното си развитие? Ами, според мене, да отделят повече време на личното си развитие. А ти отделяш ли достатъчно за себе си? Ами, не, по принцип. Ами, от време на време. Какво мислиш за тази поговорка? Ами, аз не съм съгласна. Смисъл много относително как се притеснява това. Как изглежда? Добре, ти как определяш хората, когато ги видиш? Ами, разбира се, че е важно първото впечатление това как изглежда, но не мога да го преценя всъщност какъв е. Отнема ли това много време да опознаеш един човек до такава степен, че да можеш да го изпратиш по умът му? Ми не. А правиш ли с труда да го прилагаш? Разбира се. При кои хора? Еми, смисъл как при кои? Винаги ли? Еми да. В каква среда можем да наблегнем на себе си като визия и в каква трябва да покажем повече личността си? Аз държа във всяка среда да изглеждам добре. Също така и ум.
Какво би казал на своите връстници в тази насока? Ими смисъл да не сърдят само това как изглежда един човек, ами всъщност какъв е като характер. Посрещаш ли по дрехите хората? Ими да, важно е. След като ги опознаеш, спрашваш ли ги подобаващо? Да. Кога един човек за теб е заслужил да го изпратиш мило, добре с уважение? Когато ме уважава. Има ли при твоите връстници границата между визията и духовното? Не. Какво най-често срещаш сред връстниците си? Всичко. Доброта, уважение. Говоря като цяло за хората, които са придобили манталитет на българския ученик. Не виждаш ли повече лицемерие, отколкото душа, отколкото доброта? Еми, виждам, да. Всеки човек е различен. Ти също, нали? Да. А ти как споделяш тази поговорка? Еми, аз не мисля, че по дрехите трябва да се посрещат. Трябва да се гледа по ума. А има ли някаква вероятност да бъдеш залъган по някакъв начин от визията на един човек, дори от нагледно нормалното му поведение, но той всъщност да не е такъв? Има, да. Какво правим в такива случаи? Еми, вземем мерки. Какви? Еми, според зависи ситуацията, каква е. Как коментираш? Ми коментирам, че според дрехите посрещам, пък изпращам чрез ума, в смисъл според ума. Как формулираш да посрещнеш един човек и съответно да го изпратиш? Ще го посрещна по дрехите, по принцип, но ще го изпратя по ума. Как споделяш ти тази поговорка? Как споделям? Посрещам хората според облеклото и ги изпращам според общуването по-скоро, защото за мен е важно как изглеждаме и как изглеждат хората, но отношенията са най-важни. А ти какво отношение имаш към хората? Такова каквото получавам, по принцип. Тоест ти самата като характер се огледала на характера човека от среща? Може би да, до някаква степен. А вие, госпожо, как коментирате тази поговорка? Поговорката е от много години създадена и аз по принцип съм по-старото поколение, което я приемам в смисъл такъв, че приемаме даден човек, който е при нас и го виждаме визуално, но това не му е същността. Не е нужно да сме накичени, въпрос е само да сме чисти и спретнати, да изказваме доброта и да и всичко това нещо да лъха една искреност и добронамереност. Много често хората, криеки някои качества от характера си, се кичат повече, с което искат да компенсират незнанието си и неможенето си, което в даден момент след една среща то лъсва, така че може да приемем даден човек с много на добри облечен и много добре подготвен за тази среща външно, но вътрешно да не е. Така че за мен човек трябва да не бърза в преценката си, първоначалната. Аз мисля, че не е важно човек как изглеждаме, трябва да гледаме самия човек, отношението му и всичко останало. За мен външния вид не е най-важното нещо. А ти умееш ли да предразполагаш хората да се разкрият пред теб, че да можеш да ги осъзнаеш? Да, мисля, че го мога. А отваряш ли себе си пред хората? Не винаги. Поради причината? Не знам, просто като преценявам пред кой мога да се покажа и пред кой не. Според теб това добре или зле? Не мисля, че е зле. Във връзка с схващането, че простащината е много добре облечена, мисля, че наистина така и във всеки ден го забелязваме това нещо, независимо в каква среда сме и
Бих обаче обърнала голямо внимание на човек, който и е добре облечен и има своя вътрешна ценност и красота. В момента, в който той ти преговори и разбереш, че той наистина е ценен и окажеш необходимото внимание на неговия външен вид, тогава нещата страшно се покриват и тогава е нещо много специално дадения човек или дадената личност. Аз отговарям така. Не е важна визията на хората, толкова колкото душата им, толкова колкото характерът им. Важно е да вникнем в човека от среща, да му позволим да вникне и той в нас до такава степен, че да разбере дали иска контакт с нас и дали ще има втора среща все пак. Днес предаването след звънеца гостува на професионална гимназия по текстил и моден дизайн Варна. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Георги Евтимов и ви пожелавам приятни минути с програмата на телевизия Черно море. До другата неделя, 11 часа.